непрекъснато правим някакви колаборации с моите приятели. Например, днеска ще направя колаборация с моя приятел Йоан. Йоани, кажи нещо, айде, да те чуем. Здравейте хора, днес ще играем Brawl Stars с Дариан. Да, днеска, както Йоан каза, ще играем Brawl Stars и ще се опитваме да вдигаме някои бролъри. Например, да ви покажа акаунта на Йоан. Той е 27 000 купи и 81 бролър. Повечко от на Алекс. Почти всичките буквално. Човек, аз дори не знам, че толкова бролъри имаш. Добре, хайде, имаш ли билети? Аз даже не съм ги играл. Добре, аре, да играем, аз ще играя на Би. Аре, почваме. Надявам се нашето видео да стане яко. И това ще е първото видео, в което ще си покажа лицето. Готови ли сте, хора? Да. Готови ли сте? 3, 2, 1. Здрасти. Той моето лице не ви го показвам цялото, защото малко ме е срам. Добре, сега махам лицето. Хорче. Така, махнахме лицето. И сега всички ще рофилат, че о май гад, Дариан си показа лицето. Почти. Пам. Браво. Имам почти 10. Едгар с хайперчарж. Едгар има супер. Човек, брат. Майче ще загубим тая нокаунт. Нищо. Нищо. Имаме още два. Сори, че толкова зле играя, защото, нали знаеш, че е таблет. Хоп! Чакай да се хилна. Мендис. Хора, очаквайте следващия път да играя Fortnite с него. Да, или с Алекс. Brawl Stars. Или да правим колаборация Йоан, Алекс и аз. Да, ама не ви гарантирам кога ще бъде видео с Fortnite. Да, ние ще кажем кога ще е. Но ви обещаваме, че ще има. Ще има, ама не знам кога. Човек, много ми е страх да не ме убие мендито. Опа, оцелих! Колко сабскрайбъра имаш, бе? 21. Аз имам 8 на таблета. 8. Да! Yes! Ако искате да видите как да се стеглите хака на Brawl Stars от iOS, отидете на... Човек, нещо много ти пещи. Човек, чакай. Йоане, много ти пещи нещо. Да, знам, нещо не. Брат. Сори. Добре, ама беше добро. Човек, много му беше страх, когато аз съм играл срещу мендито. Аз мислех, че тя край, ниче не вече загубваме. Аре пак. Хора да знаете, че той не е българин, по принцип, затова говори така Да. Не, те знаят, аз съм правил видео на руски, те знаят. Да. Аре така реди. И по-добре, чакай, ще ти предложа... Човек, аз имам 573 пици, какво си купи да си ги запазя? Запази си ги. Чакай, чакай. По-добре играй с Пайпер, да ти кажа. Играй с Пайпер. С Пайпер много не съм добър, ама все пак... Виж ми крита. Добре, я чай да пусна нещо друго, за да ти го видя. Китът ти е... Кажи на хората ми толкова героите. Да, аз така бавничко ще показвам. Всички да си разгледат. Бъзлайтер на 36 купи. Да, с него не го играя, хора. Аз също много не го играя. Браво, 27 ранкет на Мортис. 20 на... И 27 Само да ви кажа нещо, че аз играя от 2019 година. Да, после ще видя акаунта. Човек, що ми викаш, че не си добър на Пайпер, ако си 23 ранкет на нея? Аре, така гледате. Да, от 2019 си. От 2019 си, вярно е.
Добре, аре да почваме. Let's go! Йоанна, ти гледал ли си видеото с 2 Legendary Star дропа? Човек след това видео го изгледа, защото е наистина Legendary. Защото там в началото на видеото получих 2 Legendary и в продължението на видеото. Опа! Така, найс. Опа, махай се. Така трябва да живеем. Look like an angel, talk like an angel, but I'm the right. Добре беше, добре. Става работа. Хоп. Хитила ди. Чакай, крия се. Идвай. Така, ти готов ли си? Ще умра. Сега, човек, аз съм жил. Бързо. Би. Браво. Набих му, давай, отивай при него. Набих му го. Чакай, Той има супер. Внимавай. Биго! Чакай да го намеря къде е. Брат! Двамата пуснахме. Щяхме да го убием. Майче, я чакай. Искаш да играем? Ка? Да, бробол. Така, чакай да избера. Шели с хайперчарджи избирам. Добре. Сега продължаваме. Аз избирам Едгар с хайперс. Човек, ние ще ги разбием просто. Шели и Едгар. Ще стане баланица. И сега... Пак си много гадни, това много бързо. Да. Ама сега ще има микрореклама в това видео. За да почнем. Ще има... Ние ще правим мерч. Ще направим мерч на нашия канал. Тениски и други подобни. Те нямат определена дата кога ще излязат, ама мога да кажа, че ще ги има. Да, ще направиш мърч, като си толкова малко съвсайдери. Човек, аз вече го мисля, дай, Едгар. Давай, вкарай. Буквално първокласници. Ура, вкарах гол в Brawl Ball. Той малко има. Не, точно едно, аз умирам. Да, браво. Брат, чакай. Чай, мелодито ми пречеше. Давай, аз съм тук. Опа, той използва супер... Дай, вкарвай. Айде. Това беше много добро сега. Изпълних 3 квеста. Отварям Star Drop. Аз 0. Аз Rare Star Drop получих първия път. Сега. Гледаме какво... Star Drop взех. Получих 1260 XP. Минах 2 минавания. 1000 монети и пак Star Drop. Да се моли, аз ще го отварям с носа си буквално, дай. И как правиш мърчове? Не знам, ще измисля как. Аз защото правя за сега реклама. Хора, да знаете, че това видео ще е само 15 минути, защото това ми е само времето за видеята. Имам ограничено време за видеа, защото съм малък канал. О, май гот! Маче вече ни дават прото. Ще скачам на тея. Едно са на едно да Почти. Аз ще може да Давай, газ за Бургас. И да знаеш, че имам супер.
Браво. Моля. Дай. Не ми подавай. Ага, знам. Дай, скачай. Ще умре. Браво. Давай! Давай. Бам! Браво, бе. Айде, ще ги спечелим. О, той има супер! Давай. Ама все пак, ако дори чакай, давай. Йоани, те идват. Човек! Давай на мен. Бия му малко е демидж. Човек след още мъничко ще има хайпер чардж. Брат! Почти го убих него! Ще изжах да пусна топката. Остава 1 минута. You're also is mine. Почти. Давай. Аз съм със супер, да знаеш. Давай, биги. Бро, аз се появявам, давай. Взимай топката, аз идвам. Имам хайперчарж, трябва ми супер само. Браво, човек, браво. Чакай, да покажа на нашите субскрайбъри кого сме победили. Просто да видят кого сме победили. Така, погледнете какви хора. Олф, Ники, Гъчбай, 40 000 и няколко. Купи, Марс, 1, всички бролъри, 2019 също. И още Сигма Райдет, 39. Той има 1000 купи на Шели. И той е 2024 тъпе. Опа. Имам още един стар дроп. Човек, имам епик. Не, от 2020. Да, 2020. Аз се обърках. Така, добре. Това много беше добро. Човек, още... Това е last game до 32 ранкет на мен на Шели. Левел. Тайър. Окей. И това майче ще е last game за това видео и ще правим втора част сега. Точно сега, след това видео. Адан кебаб. Пак с мен? Да, пак с тебе. Само не звъни. Не, аз сега го изпращам и ще се говорим все още. И аз ще го правя. Ел примо, get out. Спок. Давай, притай. Ето къде да. Изключи екрана на телефона за това. Ага. Съм лайва. Викс чуви. Красех, брат. Йоан, ти заатакуваш, аз карвам. Много голяма грешка направи ти, Едгарчо. Спокойно, това не е грешка. Точно така. Браво, бе. Айде, насам. Донер кебаб, начо. Ето, гледай. Айде, вдигнах ранг на Едгар, 28. Ага, аз съм вече 32, айде. И минах квеста за Brawl Ball. Аз имам още малко пари. Добре, може бързо Сега, нашето видео завършва. Благодаря за гледането. Сега ние ще го завършим и пак ще правим точно сега новото видео. Благодаря за гледането. Лека вечер и чао! Кажи чао. Чао.